Куфари на марката Perfect Line. Модела се предлага в размер мини, размер малък, размер среден и размер голям. Куфарите се побират един в друг, като мини куфара и малкия куфар имат свалящи се колелца. Колелцата се свалят чрез копче и са направени за доста лесно поставяне и за махане. Това е куфарчето. Това е малкото куфарче. Това е средния куфар. И това е големия куфар. При големия куфар, при средния куфар и при малкия куфар има и странична дръжка за носене, като всичките куфарчета разполагат и с шифър за заключване. Така изглежда комплекта на куфарите, когато се поставят един в друг.